Понякога тялото ни говори с думи, които не разбираме. Болка, която се връща. Паника, която идва без причина. Умора, която не минава. И често хората казват: с мен нещо не е наред. А всъщност вината не е тяхна, а ехо, памет, наследство, скрито дълбоко в родовото поле. Оцеляването ни днес е преплетено с незавършените истории от преди нас, с страхове, с загуби, с тайни, които не са били изречени. И тялото ни започва да ги носи, не за да ни накаже, а за да ни събуди. А в книгата Силата на предците, благословие или проклятие, разказваме как тези невидими нишки могат да се разплетат. Как започваш да се освобождаваш, не когато обвиняваш, а когато разпознаваш какво всъщност носиш. Кликни на линка и разбери повече.